Така, разговаряме с Добрин Михайлов, е шампион в БАМ с тяло пречиш ми и в същото време е менеджер на бара Мадрид FBET, който се намира, знаете, булевард Мадрид. Така, тук преброени секунди изтеглихме жребия за зимния турнир, където ще имаме едноименно отбор на вашето име на бара и още един отбор на FBET дори, C72 отбора. Така, ти да ни разкажеш малко повече за кариерата си на футболист, чух, че си играл в чужбина. Здравейте, по принцип се минуша на стирана, с тях на тяхничко. Последния съм дойдох на Софи. Като цяло в момента играем на малка вратичка на матеорско ниво, горе на турнира. Обсъдно ние кой знае каква моя кариера. В момента съм действащ, още играя като цяло. В момента сме така се озовахме като домакини на този зимен турнир, който ще проведем на сега Атена. Жребия се е направена в бара, който съм менеджер. Взето ще предоставим по някакъв начин да помогнем на турнира. Все пак спорта е хубаво нещо, трябва да се подпомага по някакъв начин. И също така ще предавам всички матчове на нашия канал по Визио ТВ, така че аз мога приветствам всички желаещи любители и състезатели да заповядат при нас на бара. Ще имаме, ще ги предаваме на живо, ще ги гледаме, ще забавляваме, ще залагаме, ако желаем. И така, нека по-добре спечели. Аз също така имам отбор в турнира, в зимния турнир. Един от нашия отбор се казва Спортен бар Мадрид. Аз участвам в него също, така че не очаквам да го вземем като цяло, но важното е участието. И спорта ме вече. Така, желая много такива подобаващи успехи за напред и такива хубави турнири се организират в София на аматьорско ниво, тъй като хората доста се ентусиазират от това и желавам само успех на организаторите. Много благодаря за факта, че имам възможността да съм домакин на този турнир. Така че, това е. И ние ти благодарим, пожелаваме успех на бара, да пожелаем направо на всички хора, които желаят да го посетят, хора, които гледат спортни събития от различни фен-клубове на отбори, почитатели на тенис, волейбол, баскетбол, каквото и да е, футбол, да оставим на страна дори. Са готови да заповядат, атмосферата тук е страхотна наистина, много е и хубаво мястото за гледане просто наистина на спортни събития и остава просто хората да дойдат.